Здравейте! Следващата лекция ще бъде представена от Вяра Савова. Тя е юрист, бизнес-консултант и организатор на София Legal Hackers. Едно доста интересно събитие, което аз идея си нямам за какво е точно, но тя е организатора. Тя ще говори за двойното софтуерно лицензиране, една доста интересна тема. Надявам се да ви е приятно и интересно. Оставам ви на нея. Благодаря ти. Здравейте. На тези, които още не съм им надула главата, говоряки за банани, ще се опитам да им надула главата, говоряки за нещо друго. Но между другото има банани на щанда на Банафо, който не е разбрал. Но да, днес съм тук, за да ви говоря за нещо, което ми е доста по-при сърце, което е как всъщност да използваме и правото, и по-доброто планиране за това дългосрочно да имаме по-добри резултати. Но коя съм аз и защо така ще ви говоря за каквото и да било? Аз съм юрист, специализирала съм права на човека, но почти веднага след като завърших, се насочих към тази много по-интересна за мен сфера, в която се комбинират нови технологии с реални житейски проблеми, които засягат нашия ежедневен живот. Така, имам доста мултидисциплинарна експертиза, така да се каже, тъй като през последните години съм била на свободна практика legal consultant, била съм project manager, занимавала съм се с криптопроект, също така съм се занимавала с зелени проекти, което го давам като пример за това как всъщност, нали, могат да се комбинират и наглед малко по така различни и дори биещи се занимания. И както вече беше споменато, аз съм човекът зад София Legal Hackers, където организирахме, в момента не го правим поради пандемията и други обстоятелства, но събития, които събират на едно място право и нови технологии, най-общо. Теми, които са както технологични, така и юридически. Да, започнахме да говорим за GDPR преди да е cool, което, нали, браво и ужасно за нас едновременно. Също така, ако искате да видите моят не особено поддържан блог, може да видите viara.io, но това, което напоследък правя и което ми е момента най-при сърце е Банафо, което е проект, който наистина има доста потенциал и за който може да научите повече на нашия щанд там, където... Споменах ли, че има банани? Има банани. Но да дойдем на темата... И това, което искам да ви кажа, освен, нали, отново да кажа, каквото пишеше и в началото, това не е правен съвет. Не базирайте цялата си бизнес стратегия на тези 30 и кусор 44 до 44 минути презентация. И основната идея, която просто искам така да ви накарам да се замислите по тази тема е, че има важни решения, които трябва да се отчетат още от ден първи, без значение дали вие сте разработващият софтуер, дали вие сте CEO-то, което планира бизнеса си, дали вие сте част от правния отдел на дадена компания, но има едни детайли, които наистина е добре да се вземат предвид. Като в случая, като говоря за свободен софтуер, визирам целия спектър. Тоест, когато говоря по-скоро за копилефт, си говоря вече за копилефт, за по-копилефт, нали, лефт лицензите. И когато говоря за пермисив, нали, MIT примерно, тогава вече ще го отбелязвам. Като, нали, няма какво на OpenFest да обяснявам за идеологията на отворения код, но говорим за много по-различни разбирания, които стоят в основата на това човек да реши изобщо да създаде софтуер или каквото и да било под свободен лиценз. И интересното е, че в крайна сметка неусетно отворения код и свободният софтуер е огромна фундаментална част на голяма част, да не кажа почти изцяло, на софтуера под проприетарен лиценз, което също е нещо, което отварям скоба, преди да скоча в проприетарния софтуер, е нещо, което трябва да се учите и от компаниите, защото в много случаи, мисля, че беше споменато и в една от лекциите преди мен, но липсва този одит на реално какво имаме ние в подкапака. А това какво имаме под капака има огромно значение за случаи, в които искаме да привлечем голям клиент, който ще ни каже, бе, чакайте малко, нали, вие тук не използвате ли около 15 open source
проекта, нали, развивайки своя, от колко от тях, примерно, не изисква това да си споделите source кода. Нали, така че това са неща, които трябва наистина да се премислят. Но и в случая с проприетарния софтуер говоря общо. Нали, това са софтуер, който се предлага с комерциална цел, като това не е задължително да е платено. Нали, но малко или много неговото разпространение е ограничено именно поради наличието на тази съвсем различна функция за неговото съществуване. Което си изцяло логично, нали, може да не е изцяло от алчност. Може просто човека, който е създал фирмата, която го разпространява, да има определена информация, която не иска да разпространи заедно с него, което прави абсолютно безсмислен и невъзможен за ползване отворения софтуер. Свободния. И след това кратко встъпление, вече стигаме до сърцевината на темата, която, пак казвам, двойното софтуерно лицензиране за мен е супер интересно. Просто като начин да се комбинират различни похвати, в които да защитиш различни свои интереси. Но това, което пак отварям като скоба е, нали, по никакъв начин не смятате, че това е най-подходящия модел за вас, защото примерно сте го чули тук и сте си казали, хей, това звучи доста интересно. Нали, консултирайте се, но най-важното помислете какво искате да постигнете, къде искате да сте след 5 години, какво искате да правите, нали, този, ако искате ли някой да има достъп дългосрочно до това, което правите, как искате да се развива, дали да е по-community-based. Но най-общо казвам, двойното софтуерно лицензиране, като махнем целият флъв, всъщност представлява един copyleft лиценз, тъй като няма логика да е друг тип отворен лиценз, тъй като при другите типове ти имаш много повече права да разпространяваш, докато при един чист copyleft лиценз, това, което имаш право да направиш, е един вид да, каквото и да правиш, ти възпроизвеждаш тази заразност на първоначалния лиценз. Така че това е един крайно неподходящ модел за комерциални проекти, тъй като ти реално си почти винаги задължен да отвориш и source кода си, ако го използваш. И се изключи. Добре, отпред се изключи, но тук го виждам. Така че на теория, всъщност това, което представлява... Дали все пак не можем да включим телевизора отново? Но най-общо казано, това, което трябва да знаете, е, че освен copyleft лиценза, който е едната половина от двата лиценза, паралелно на него съществува и друг лиценз, който в този случай ще говорим за проприетарен лиценз, който лиценз даже, ако го съблечем така от гръмките названия, с които на много места фигурира, всъщност е едно право за дистрибутиране на първоначалния код. Което всъщност, това, което позволява е този код, софтуерен продукт, нали, общо казано, да съществува както в open source, отворения си вид, който е свободно разпространим и тази виралност на GLP, примерно лиценза, ще го преследва вовеки. Така и ако искате да бъде интегриран в вашия вече комерциален продукт, вие, избирайки проприетарният лиценз, можете да го използвате. Без да трябва да го отваряте, без да трябва да показвате source кодове и така нататък, изобщо без тези задължения. Така, аз продължавам. И какво всъщност не е, което са важни така, категории, които много се умесват. В някои случаи имаме и двойно лицензиране и някои от тези неща, което е супер. Аз обичам по-сложни неща по някаква причина, но не е фримиум модел. Какво искам да кажа? Не е модел, в който окей, ти имаш някаква безплатна версия на нещо, което съществува платено. Ако, например, го използва само до определен лимит или само като, примерно, като себе си, не като представител на бизнес. Нали, тук говорим за най-често проприетарни лицензи, които обаче имат, както споменах, ти може да си го разпространяваш като проприетарен лиценз, но в крайна сметка да не таксуваш за неговото ползване. Другото не е способ за постигане на license compatibility, което е... тук пак се връщаме към тези изисквания, които copyleft, но не само като цяло отворените лицензи имат, ти да
спазиш правилата, които те ти залагат. И в този случай, ако използваш няколко различни неща под различен лиценз, ти трябва реално и твоето нещо, каквото и да е, да го лицензираш под няколко различни лиценз. И тук имаш паралел на съществуване на отделни лицензи, но това не е това, което е двойното софтуерно лицензиране. И също така не е предлагането на това да консултираш или да предлагаш поддръжка на продукта, нали, за което да чарджваш. Примерно имаш open source проект, който е супер успешен и като лейер над него предлагаш, окей, ние ще ви го съпортваме. Нали, това пак не променя първоначалния лиценз, това е просто бизнес модел, който ти изграждаш около него. Но много често се случва именно тази комбинация между проприетарен лиценз с on top of that определени допълнителни неща като support и отделно си съществува copyleft лиценз. И не е панацея, хора, за което аз много благодаря на човека, чието име няма да назовам, защото не го помня, който е публикувал това нещо. И той казва следното. Здравейте, пичове, нали, преразказвам ви, мога да го прочетете. Значи тук направих си аз един GLP лиценз, нали, под един GLP лиценз нещо си, но моите контрибютъри сега не са окей, това да печеля пари от него. Нали, какво да правим? Моля, копипейсна някой успешен dual licensing модел и да почна да приемам принудително дарение, което е любимия ми ефемизъм за деня за плащане, на база на него. Нали, какви са стандартните неща. При което хората му обясняват отдолу, което пак не е legal advice, но аз подкрепям това обяснение, че ти не можеш по този начин да преработваш кода, защото малко или много това е derivative work, което означава, че ти пак си преследван до дупка от авторските права, които се носят от носителя на авторските права, т.е. човекът, който го е създал най-вероятно. Така че ти не можеш просто така, нали, да си кажеш един ден, окей, тук ще сменя нещо си и ще си го пусна под коренно различен лиценз. За което пак казвам, нали, мислете точно какво правите още от ден едно. Ама аз не си тръгвам, но чао. Той си тръгва. Чао. Вземи си банан. Така че, но този човечец, дет се вика, е бил on to something, според мен, защото си има доста, но има големи, но нали, успешни примери, които са познати на всички. Като това, което се цитира като успешния модел за това как да го накараме да работи, е, че софтуерът не следва да е цялостна програма. Тоест, ако използваме примера на MySQL, ти хващаш тази, нали, база данни ти трябва. Примерно правиш нещо, което интегрираш MySQL като част от това, което правиш. Нали, в този случай би работил по този начин. И трябва да се използва главно за дистрибутирани продукти. Като в случай ще се фокусирам върху това да ви кажа, точно MySQL го правят. Като при тях е следната комбинация. GPL, който си е strong copyleft. Тоест тук до дупката следва копилефта, всичко трябва да си показваш на всеки децевик. Но имаш готиния false exception, който аз себе им правя. Не знам, много обичам да виждам такива неща. Защото те ти позволяват реално дори да ги използваш, пак да не си вързан от GPL, ами да си вързан, т.е. целият ти продукт да не е вързан от GPL, ами да си вързан от твоите си open source лицензи. Така че ти пак не следва да не си длъжен да разпространяваш всичко на всеки. Но паралелно на това, имаш комерциалния лиценз, който, както те самите си го дават като съпоставка, реално представлява един лиценз, който ти позволява да дистрибутираш. И тук много исках, абсолютно безсмислено, защото нищо не виждате, но иска да сложим древен шрифт, който всъщност те самите си казват в името на комерциалния лиценз, че е за Original Equipment Manufacturers, Independent Software Vendors и Value Added Resellers, което, нали, са техния начин да кажат, ако ще правиш пари, по-скоро то лиценз, нали, с думи прости. Та това е техния начин, пак казвам, не е not a legal advice, но е нещо, което според мен е доста елегантно решение, има по нещо и за двете страни. Вие като хора, които сте от техническата страна, ще ми кажете реално дали това според вас е окей, но не ми се струва като добро решение.
И всъщност защо, както казах, нали, има си го този елемент, в който може би ще ви реши дадени проблеми, които са, нали, как да създадете нещо или да използвате нещо и в продукт, който след това искате да комерциализирате. Или съответно как да позволите на ползващите да комерциализират на гърба на това, което вие сте направили, като същевременно получавате и, да кажем, някаква парична, което получавате принудително дарение или както искате да го наречете. Но има и минуси, които следва да се отчитат. Един от които е, че лесно може да се стигне до объркване за това всъщност кой лиценз ще е най-подходящ в кой момент. Защото е вероятно да започнете по един начин, нали, да си го направите като примерно за банята искате да си направите IoT решение за душ кабината и в следващия момент всъщност да скелнете достатъчно и да тръгнете да го продавате на Пенчо, Генчо и Петранчо и да не сте съобразили все пак да минете към другия лиценз. Тоест да си платите да можете да го интегрирате в комерциален продукт. Другото е, че, нали, има си своите минуси, защото каквото и да си говорим, често се среща коментара, че окей, ма вие искате всъщност да се възползвате от труда на open source community-то, нали, като ни карате да подкрепим и да поддържаме един проект, който всъщност е комерциален. Нали. Докато пък комерциалния, нали, аспект е, че ние, нали, човек, който има избор между безплатно и платено, по-вероятно да вземе безплатното и се опита с него да направи нещо, отколкото, нали, директно да вземе платеното. Така че малко нито едното, нито другото. И най-важното е, че наистина трябва да се прецени точно какво работи за нас, какво не работи за нас и във всеки един момент да сме готови да дори да променим това решение. Но веднъж, щом сме го взели, да си носим последствията. И моята идея беше наистина така най-общо да ви представя какво ми е интересно, защо според мен е интересно и вие вече оттам насетне да задавате въпроси, което според мен би било по-полезно. Ако такива няма, мога да разкажа за няколко ужасно скучни съдебни решения по темата, така че по-скоро задавайте въпроси според мен. Микрофона? Да. Въпросът ми е, аз може да не съм фанал и много не разбирам от сферата, но когато има open source проект с повече контрибютори, чувал съм, че някои от проектите имат допълнително усено споразумение, за да може след това техните контрибюшени да не могат да бъдат изтеглени в бъдещи комерциални цели и така нататък. Да, това е примерно, ако се върнем към примера с Онзи нещастен, всъщност не знам колко е нещастен, може пък и да е проработил за него, но е важно той, ако тръгне това да го прави, реално, давам, нали, конкретен пример, да всеки контрибютър, който първоначално иска да му изменя лиценза, реално да даде своето решение, своето съгласие. И във всеки следващ момент, когато това се доразвива този проект с участието на още контрибютъри, те трябва да подписват този агримент, за който спомена. И вече по този начин те си дават, нали, според зависи какво пише там, но доста често те си дават правото над кора, затова той да бъде имплементиран като част от такъв лиценз. Така че това е една от стъпките, наистина, която много се радвам, че зададе този въпрос, защото не бях сигурна дали това го сложи като допълнителна информация. Но ако се върнем към примера, който е ето този, за по-малките проекти, които наистина имат тази много по-голяма роля на open source community-то, във всеки един случай, когато ти допринасяш с нещо, преди то да бъде качено, нали, да бъде интегрирано, ти трябва да се съгласиш с този, нали, този агримент за, нали, за участие. Един вид, където ако ти не си съгласен това да бъде разпространено и по двата лиценза, реално ти не можеш да участваш в проект. Често е така. Надявам се, че правилно разбрах. Да, точно това ми беше въпроса и дали като цяло е задължително при един такъв модел да има такъв допълнителен exception, който да се съгласяват контрибюторите. Да, ако са повече контрибютори, ако примерно не е затворен в една общност, която са няколко човека, нали, ако си е както би следвало да бъде с отворени проекти, то всеки един контрибютор, преди да контрибютне, има такъв агримент, на който се съгласява. Супер, благодаря.
Аз благодаря. Някой друг въпроси? Някой друг? Явно не. Добре. Да кажем, че много ясно било или много... Но при всяко положение можете да ме откриете виртуално, виртуално по този начин на имейла ми, това е в LinkedIn и хендъл ми в Twitter. И физически можете да ме откриете ето там на щанда на Банафо, където мога да ви разкажа повече за Банафо, за това колко са полезни бананите за вас и как трябва да ги ядете, и за това колко готини стикери имаме, и машин лърнинг модела ни е доста як. Така че оставам на линия и благодаря ви!